Скъпи приятели на Атлетик, аз се казвам Петър Ангелов и съм управляващия директор на компанията Атлетик. Имаме няколко новини за вас, които ще се случат през лятото и желая да ви ги кажа по този начин. Първо, откриваме нова зала в Мол Марко ТП в Пловдив. Надявам се тя да бъде открита есента, тази есен. От 22 юли също така увеличаваме цените за всичките нови членове. За всичките настоящи членове цените ще останат както са до сега. И още нещо искам да ви кажа. За вашето по-добро обслужване въвеждаме нова длъжност, която се нарича обслужване на клиенти. Постепенно, поетапно ще го въвеждаме в различните фитнеси, за да може да ви обслужваме по-добре. Повече няма да ви досаждам. Довиждане от мене и успешен ден!